Ja da vidim ko ostava tuka, eno prazno še vtoro. Bravo je vcetnik. E, vcetnik nr. 2. Živli se? Мале похуче, нема снимах, те искам да ви кажа, че се случиха някои много, много, много лоши неща. Аз спирам алкохол отново, дори си изтехли приложение за алкохолици. Не спираш. Никой няма да спреш. Разбрана, ти обречена кауза. Ама виж, тъпотия, цвет съживява в лъжа 4 месеца, накрая какво? Опак. Не, вече той си спазваше. Сега спазвам, пак. Е, сега не спазвам много. Чакай, да чай за да танцуваме. Еми, що бе, той иска да танцува, цето не да пие. Ти беше другото, ти си единствен човек, който днеска се кара на кучето и кучето пак си избри тебе. Да караме ли днеска ски, оцетници? Абсолютно да ви ще караме ски. Пеца, чай само да видя дали бъбриците са добре. Боли ли? Не, не всичко ще е добре. Можеш още да пиеш тук. Найто, стига не! Ще ме еш. Ще ме еш. Каква ти работа на тива? Само едеш, пиши си реш. Каква ти работа? Аз аз... Кома гледаш руму? Първо пашката, Найто, виж как се рада. Чакай да позагрее малко, бе. Аз съм малко от куче в каруца, тук ме сложиха отзад, е, ма той съм заслужил. С единия ден дето пих, днес не спирам алкохола край. Дойдохме на Пампоро, ама вали нещо от сорта на дъжд, много малко сняг ли, аз не знам какво да е. Бах ти простотията, няма никакъв сезон тая година. Не мога ли да стане по-студено и да завали? То проблемът е, че няколко пъти валя, а той е толкова топло, че то го стапя през деня. Дори и сега съм само сяка изкъс ръкав отдолу и ми е мега топло. Тихо си взех карта, ама е много топло, ама поне има някакъв сняг. Е, това поне така ме облегчава. Пламка, Цендо не го пуснаха. Брат, Цендо не биде. Айде, Цендо. Старата карта няма. Старата карта влаза на кинка. Къде си, Ренър? Цендо! Цендо заваря! Лако би е Цендо. Мале, много добри клипове са на пишете в V-Box. Мале, сложите ви пак са на тъгна. Има по 100 гледания, бе. Това е роли. Аз поред мен са топ тубари, брат. Лако би е Цендо. Ти тубаната, брат. Мале, как да не заратека? Поснима! Викай да те убия! Да те убия! Дай си топаците, брат. Няма уши за разобчение. Утре си избирам, тървам на Стамбулграда. Тръгваме да видим докъде ще стигнем. Е, била, била. Очаквах да е по-зле. Цендъл, дай му! Хайде, Цендърче! Оп! Хайде, Цендо! О, пускай надолу! Ей, тук е хора. Да. Лепка в гаден снег. Връщам си думите назад, снега е отвратителен. Мокър, гаден, никакъв... Айде, брото! Никакъв каринг не можеш да правиш. Значи както ми е трудно да правя каринг, това е... Ей, сега ми е 4 пъти по-трудно. Дай му! Айде, за брат му, пак урабане, дочи габана. Айде! Айде, покуце! Ай, тя е ужас, бе, брат. Ах, омай.
Знам с колко направи, браво! Браво! Направо! Ето, виж, браво! Ай, Петца! Дай му! Дай му! Е, вон сърката! Пускай, пускай, пускай! Може да си хвана ската. Още трябва да потренирам аз скоковете. Отварям джамовете яко като отскоча. Ама поне вече приклякам преди да отскоча. Не чакам скока да ме хвърли, аз отскачам от него. Ама се понауча. Чакай. Дай му. Малко на един крак. Супер! Запалиха ли са бедрата? Не. Айде, оцетници! Могато се вдигне малко, имаме уникална гледка. Супер е! Браво е, оцетник! Пеца, той ти първо падам за днеска. Мисля, че това беше уникално лоша идея. Стената е затворена, в момента сме на стената. И затова решихме да я пуснем. Снега е мокър, гаден, неотъпкан. Най-доброто! Най-доброто! Yes! Ока да! Ебах ти ужаса. Ами пускаме. Петя, готов ли си? Браво съм. Майко, ти лут ли си? Баси, колко ми е назад е стойката и пак потъват. Айде, отчетници! Бах ти много тегло. Направо ми се изгряха бедрата, ще изгърмят. Два пъти ми потънаха ските прекалено много. Не можа да ги извадя. Дай. Решихме да пуснем стойките, попитах долу на лифта, казаха, че лифта на стойките е пуснат. Така че сега ще видим дали става. Ко става, бе? Ко се показвате от горичката? Ко сте правили там? Да не сте правили секс? Жанка беше там, хубави ти. Браво, бе! Там не са пикай, бе! Там не са сири, бе! Каните го стои, аз друго ще ти кажа, аз да ти не. За мен може да ми кажеш, там ли са сире, бе? Хайде, Фончо! Църката, нашия шикар. Хайде! Не! Газ! Айде, дай през гората. Гората!
Къде се забутахме? Че не го видях по-рано, майка. Бах ти ужаса. Дай, Петя! Уау, какъв огромен скок! Ужас, те GoPro-то се изключват. И това колко GoPro е сега, се изключва. Това е на пламката седмица. Това си ужаса. Аз си купя GoPro за 2011 и това си вече ще ми глупости. Не мога да разбера. Мале да ми захапе ската и сега пак. Ей, Шумахер! Тука снега е супер! Мамка, тук е добре, бе. Да, перфектен е. Е, бах ти гадния сняг беше това. То не е сняг, ама тук си прекапва дъжд, не е сняг. Я, какво гледаш? Нашия човек и бъдеш какви. Седнахме да хапнем малко. Его и мастън. Си е поръчал бургер. Сериозно, бе, там е тъщо. Мастън е тъщо. Поръчено. Разак. Да, право, направим 2 снимки. Един чизбургер ще хапнем. Отиде режима по дяволите.